Логическият режим в Delta Trading ви позволява да третирате всяка поръчка като отделна позиция, за да може да прилагате различни стратегии за хеджиране и по-добре да управлявате своята търговия. Активирането на логически режим става лесно. Просто маркирате чекбокса в главния тулбар на десктоп платформата или в прозореца с котировки на DTWeb и това е всичко. Когато търгувате в логически режим, котировките и номерата на поръчките се отсветяват в лилаво в десктоп платформата, а фонът на прозореца с котировки и разширените логически позиции в веб версията на платформата в светло-зелено. Можете лесно да различите логическите си позиции. Те имат малък знак плюс в лявата част на полетата си в прозорец позиции. Кликнете върху знака, за да разширите позицията и да видите всичките си логически позиции с този инструмент. Можете да слеете всички или част от логическите си позиции. Маркирайте чекбоксовете им, след това кликнете с десен бутон върху някой от тях и изберете сливане на позиции от контекстното меню. Една функция, която отличава Delta Trading от други платформи е това, че можете да сливате логически позиции, които са в една и съща посока, например две дълги или две къси позиции, вместо само насрещни позиции. Можете да затворите няколко логически позиции със същия инструмент, да затворите само част от тях или да ги слеете в една логическа позиция, което най-добре отговаря на нуждите ви като трейдер. Можете да затворите логическа позиция, като отворите обикновена насрещна позиция в нетен режим. Така че внимавайте, когато превключвате между двата режима на търгуване. Освен това, има ограничения по отношение на действията ви при превключване между логически в нетен режим. Ако отворите позиция в логически режим, след това преминете в нетен и опитате да отворите насрещна позиция със същия инструмент, няма да можете. Същото се отнася и при преминаване от нетен към логически режим. Можете обаче да подавате поръчки купува към дълги позиции и продава към къси, както и да прикачвате лимит стопове, дори когато превключвате между логически и нетен режими на търговия.